Добре дошъл в нашия град, добре дошъл в България. Вземи в този хубав ден една българска роза от мен, нека тя да ти разкаже с ароматни. Здравейте на всички! В този документален филм за нашия град София ще ви разкажем и покажем най-интересните места в нашия град. Аз съм Алекс Алексиев и ще ви представя най-големия музей в цяла България, и именно Националния исторически музей в Бояна. Още от входа на музея се вижда една уникална панорамна гледка към Витоша планина. За жалост не можем да ви покажем и разкажем всичко в музея, тъй като се осъществяват ремонтни дейности. Това е зала номер 1. Тук е представена праисторията по нашите земи, а иначе по време на комунистическия период в тази зала са се подписвали международните договори. Затова акцентът е прекрасната дърворезба на тавана. Основен акцент е за причужденците е най-старото обработено злато в света, което е от Варненския некропол и от Хотница. Съкровището при Хотница е с 100-200 години дори по-старо от това при Варненския некропол. От праисторията продължаваме към зала номер 2, античния период от 6 век преди новата ера до 6 век от новата ера, период, за който се знае, че по нашите земи живее тракийския народ, а 6 век преди новата ера тук елините по бреговете на Черно море основават своите колонии. Акцент във втора зала е Панагюрското съкровище, с което България се слави по цял свят. Оригинала в момента е изложен в музея. В зала номер 4 на историческия музей е представен османския период от края на 14 век до Руско-турската освободителна война. Акцентите тук са ни оригинален препис на история славено-българска на Паисий Хилендарски, лични вещи притежавани от Васил Левски и първо издание на рибния буквар на доктор Петър Берон. Тази година честваме 200 години от написването на така наречената първа детска енциклопедия. Оригинално писмо на Васил Левски, което той пише до приятеля си Панайот Хитов. Виждате неговия почерк, а там от дебелените редове в началото са прословутото му изречение: ако печеля, печеля за цял народ, ако губя, губя само себе си. В самото сърце на българската столица се намира уникално място, където древната история и съвременната архитектура се преплитат. Това са Ларгото и антична серийка. Ларгото представлява архитектурен ансамбъл, създаден в средата на 20 век, в стил соцреализъм. При него са включени и някои значими сгради, като Министерски съвет, ЦУМ и Президентството. Антична серийка е едно от най-важните археологически открития в София. Траките са го основали, но той процъфтява по време на Римската империя. И разкритите улици, обществени сгради, жилища разказват за живота в този значим град. Не е случайно. Император Константин Велики е казал: Сердика е моя Рим. Днес това място е културен символ за връзката между миналото и настоящето на София. Днес посетителите могат свободно да разгледат реставрираните руини, които ще съжителстват
хармонично с динамиката на модерния град. Това място е живо доказателство за хилядолетната история на София и нейното значение през вековете. Първоначално тракийското селище е наречено Сердомполис, но по-късно се преименува на Сердика под римска власт. През 2 от 4 век Сердика е важен административен и търговски център в Римската империя, а през 343 година тук се е направил Сердикийския събор, важен църковен форум. Църквата Света Петка Самарджийска се намира в центъра на София, до Ларгото. Тя може да е малък, но е значим средновековен храм, построен през 11 век. Църквата е наречена на гилдията на самарджиите, които са я поддържали. Известна е със своите добре запазени стенописи и се свързва с легендата, че тук е погребан националният герой Васил Левски. Аз бях Александър Димитров, разказах и ви представих интересни факти за Ларгото, антична Сердика и Света Петка Самарджийска. Здравейте! Това е третото място, за което ще ви разкажем днес. И това е джамията Баня Баши. И тя се намира зад мен. Аз съм Самир Елнур и днес ще ви разкажа малко за джамията. София е често давана за пример за мирното съжителство на хората с различни религии и култури. Джамията Баня Баши създадена е през 1567 година. По турското време Баня Баши е била част от по-голям комплекс, включващ и хамам, откъдето идва и името на джамията. Хамамът се съхранява с вода от топлия минерален извор под него. Днес джамията е действащ мюсюлмански храм, но също така е отворена и за посетители. Мога ли да намалим малко слънцето, или? Супер, благодаря много. В центъра на София се извисява една от най-емблематичните сгради на града. Храм-паметникът Свети Александър Невски. Това не е просто църква, това е история, култура, архитектура, събрани на едно място. Храм-паметникът е построен в чест на руските войници, загинали през освободителната война. С златните си кубета, масивните колони и впечатляващите стенописи, храмът е магнит за туристи и гордост за софиянци. Той е не само място за молитва, но и една от най-добрите забележителности в града. Идеално място за снимки, история и вдъхновение. Наречен е на руския светец и военен герой Александър Невски. Завършен през 1912 година, днес храмът е сред най-големите православни църкви на Балканите. Побира над 5000 души.
И сега ще ви разкажа за едно много интересно място в София – храм Ротонда Свети Георги. Това е най-старата сграда в града, построена още през 4 век по времето на Римската империя. Сградата се намира между президентството и хотел Балкан. Първоначално сградата е била част от римски комплекс, но по-късно е превърната в християнски храм. През вековете ротондата е била използвана от различни култури. Била е и църква, и джамия. Най-впечатляващото са стенописите вътре. Някои от тях са на над 1000 години. Днес храмът е действащ и в него се провеждат служби. Освен че е и важен религиозен обект, той е и голяма туристическа атракция и част от културното ни наследство. Аз бях Мохамед Хамдан и ви представих храм-паметник Александър Невски, също така и храм Ротонда Свети Георги. Народният театър Иван Вазов е най-старият и най-престижният драматичен театър в България. Създаден през 1904 г., носи името на народният писател и поет Иван Вазов. Сградата му е една от емблемите на София, разположена в самия център на града, срещу градската градина. Проектирана е от известните австрийски архитекти Хелмер и Фелнер, които стоят зад някои от най-известните театрални сгради в Европа. През годините тук са играли най-големите български актьори, а на сцената се редуват както класики, така и съвременни пиеси. Народният театър не е просто място за представления, а културен символ на България. Сцена, на която изкуството среща публиката вече повече от век. Аз бях Николай Николов и ви представих Народния театър Иван Вазов. Сградата на Царския дворец е абсолютен пример за приемствеността между Стара и Нова София. По време на османското владичество на негово място бил издигнат царят на местните управници, а по-късно конак, а пък до него Челеби джамия, която служила като господарска за софийските бейрбейлове. Под джамията и около нея имало много зандани, в които лежали много българи, борци за свобода, включително и Васил Левски. След освобождението сградата на конака е била определена за княжески дворец, а по-късно е била преустроена с няколко нови крила в стил виенски ренесанс и барокови елементи. И така наистина е придобил облика на истински царски дворец. След 9 септември колонистите простроят една от залите на двореца за кабинет на министър-председателя Георги Димитров. Днес в двореца се намират Националната художествена галерия и Националният етнографски музей, в който ще може да видите над 150 картини, които представят историята на българския живопис.
Националният дворец на културата, накратко НДК, е националният културен център в София за конференции, изложби, концерти и културни събития, както и най-големият конгресен център в Югоизточна Европа. Идеята със създаването на подобен внушителен културен комплекс се заражда в средата на 70-те години, когато в центъра на столицата царял страшен хаос. Софийският градски комитет на ПКП и Столичният народен съвет вземат решение на това място да се оформи модерна градоустройствена среда, като част от главния градски център, ориентирана към Витоша. През 1981 година, като част от празненствата по случай 1300 години от създаването на България, официално е открит новият модерен културен комплекс НДК, лично от Тодор Живков. За своите 40 години НДК е домакин на редица световни звезди. Аз бях Самир Елнур и ви представих джамията Баня Баши и Националния дворец на културата НДК. Храмът Свети Николай Чудотворец, или по-познат като Руската църква, е едно от най-святите места за всички православни християни в столицата. Със сигурност повечето от вас са чували за нея или са виждали снимки в интернет пространството, но колко от вас знаят защо този храм е толкова специален? Не е само заради необикновената архитектура или заради златните кубета или красивите стенописи. Църквата дължи популярността си на легендата за чудотворната й сила. В криптата на храма е погребан архиепископ Серафим, считан за чудотворец и канонизиран за светец. Хиляди вярващи идват ежегодно в храма, за да напишат най-съкровените си желания на листче хартия и да ги поставят в кутия до мощите на светеца, с надеждата молитвите им да се сбъднат с негова помощ. При живе Свети Серафим бил с изключително силна енергия и според легендите имал способността да лекува неизлечими болести чрез молитва, както и да предвижда събития. В деня преди да почине, той се обръщал към вярващите с думите: „Когато си отида, пишете ми писма. Ако съм благословен с възможността да срещна Господ, ще се застъпя за вас и ще го помоля да ви помогне“. Това дало начало на традицията да се пишат писма в името на Господ, които да бъдат сложени в урна до саркофага с мощите на светеца. Аз бях Алекс Алексиев и представих Национално-историческия музей в Бояна, също така и Свети Николай Чудотворец, по-познат като Руската църква.